Здравейте хора! Аз съм Крис БГ и сега ще играем Майнкрафт. Както виждате сега малко съм потаковал. Виждате, че съм сам и че таковаме. Само че ако знаете на коя версия Майнкрафт играя, ще се изумите на коя. 17-ката най-накрая я пуснаха! Юпи! Зайчета! И това е най-готино. По-готиното е, че имам най-новите неща. Има Ender Dragon. Това е готиното. Има Ender. Това също е готино. Ама най-готиното е, че има Ender честове. Така че хора, това ще бъде най-готиното с Ender честове. И за сега няма да бъде много голям клипът, защото първо че аз имам съвсем малко батерия. И утре можем да играем с, може би с Коко Мечо или с... Не знам, може да играем с някой друг, не се знае. Казвам още веднъж, абонирайте се за страницата ми. Това да ви кажа, това е първото ми снимане, не е второто, така че абонирайте се, моля. Не съм толкова лош. И ти хора, които казват, че съм най-лошия на света, да си гледат работа. Защото поне имам Майнкрафт, готини Майнкрафтове, готини така. Така че хората, които казват, че съм лош на Майнкрафт, да си гледат работата и да си шашнат пътя на ляво надясно и да си гледат работа. Че такива хора аз обикновено ги публикувам в Фейсбук, хапвам ги и ги правя на посмешище. Излажам най-гадните снимки, най-гадните неща и ги таковам във Фейсбук. И да знаете, не дейте да се закачате с мен. Мога. По-лошо от всеки. Да знаете. Ох, омръзна ми да снимам. Мъчително ми е. Мъчително ми е. Не ми се снима повече. Добре. Това е много тъпо, защото вижте как ми дава левела. Аз съм си сменил смотания текчак пак за левели. Е смотано това. Някакъв бък е и не е готино. Казвам ви, никога не дейте да си сменявате текчак пак. Ужасно е. Аз мога да си го сменя. В принцип. Ама никога не дейте да си сменяте текчак. Така, ако знаете, сега една каменна кирка ще ми трябва.
една каменна брадва, един комплект. И съм готов вече за зомбита, за смотани чудеси. Хора, нататък, нали? Не си направих меч. Ау, от утре съм на 15. Това вече колко бъгва, колко срам за този клип. Много съм. Тук за първоначално ще си направя една врата. И ако знаете хора, от утре съм с или с някой друг, ще снимам клипа. Сигурно ще бъде с някой, сигурно ще бъде с Зия или някой друг. Така че не му се присмивайте, ако не знае много да играе и ако не знае как да се телепортва. Защото тук вече и може да се телепортва, а той малко не знае английски, така че не е хубаво. Знам. Само че това за първоначална къща поне ще ме държи. Поне ще ме държи в безопасност. Така хора, мисля да свършим епизода, така че... чао!